Влез в акаунта си за достъп до поръчки, фактури и друга важна информация. Бърз вход в акаунта чрез социални мрежи. Вход в акаунта чрез имейл или телефон и парола. От падащото меню изберете «Моят профил», за да заредите страница с информация за акаунта ви, или използвайте конкретна опция от менюто за бърз достъп. Вляво в главното меню ще откриете всички опции към акаунта ви, а именно поръчки, заявки, оферти, фактури, гаранционни карти, друга важна информация. На преден план виждате всичките си активни поръчки, които към момента се обработват. Броя на вече направените от вас поръчки. Тип акаунт, който имате. Бърз бутон за създаване на адрес за доставка. Вписване на нови данни за фактура на частно лице или фирма. Регистриране на рекламация. Списък с любими продукти. Списък на всички ваши ревюта на продукти. Предпочитан адрес за доставка, избран от вас. Предпочитани данни за фактура.